Ами това е един много смешен курс. Много смешни 2 дена, в които прекарах чудесно. Не си свалих усмивката от устата и се разчекнах от хилеш. От хилеш, определено. Да, определено много хубаво беше всичко. Благодаря за това, че все пак аз се престраших да се запиша на този курс, защото няколко пъти така се колебаех. Всички сте много прекрасни, много хубави, енергията е чудесна, макар и онлайн. На теб, Силве, благодаря. Ти си изключителен преподавател, много си търпелива, много си спокойна и въобще професионално изпълнение от всякъде, поднесена информация. Перфектно просто. Така че наистина много благодаря на теб и на всички. Идеално си прекарах и не съжалявам за нищо. Много полезно и се надявам от тук насетне наистина да успея да го внедря това като практика и да се забавлявам на макс.